Изброй ми три неща във футбола, за които... Изброй ми три неща във футбола, за... Изброй ми три неща във футбола, които са важни за теб. Отборната игра на първо място, защото футбола не е единичен спорт, не може да сме единици. Давай по-бързо, бе, дисциплина! Чакай, че вече ми е смешно, като я гледам, брат. Давай бързо. Много ми е смешно така. Чакай сега. Изброй ми три неща във футбола, които смяташ за най-важни. На първо място да сме отборни играчи, защото футбол не е така единичен спорт. Също така... Не мога. Леле! Добре. Какво за теб е футболът? Не, изместихме се много стой. Да. Ама не мога, като те гледам, те ми става смешно. Какво за теб е футболът? Футбол за мен е всичко. Всичко. Всичко, абсолютно всичко. Футбол е нещо страхотно. Не знам, не мога да го обясня на някой, който не го е изпитал. Добре, много се радвам. На 20 сме във Велико Търново, а на 21 в Пловдив. Запиши се сега.